И тази година университетската ботаническа градина край Варна събра почитателите на конските впрягове по повод Тодоров ден. Надбягване с каручки и най-красив конски впряг дадоха началото на конския велик ден, предвестник на пролетта. Ураганният варненски вятър на Тодоров ден не отказа една от каручките да измине 30 км, за да може да се включи в празненствата. Сега виждаме, че се подготвяте. Какво всъщност правите? Отивам да ги разходя, защото вятъра ги удари, а идвам от 30 км. И трябва да се раздвижа, защото може да се сванат. Все по-трудно се отглеждат благородните животни, казват собствениците им, но водеща е любовта към животните и желанието да се грижиш за конете си. Много, много труд. Много труд в момента е на тези цени, на зърно и на абсолютно всичко. Просто е трудно се гледат. Но който има желание, не си остава животното на... така да го изостави, да се каже. Това и вас няма да ви откажа? Не, никога. За настроението на всички дошли да отбележат Тодоров ден в ботаническата градина край Варна, представяне на бойна техника подготвиха и от Сдружение за исторически възстановки Чигот, които демонстрираха автентични бойни схватки, докато публиката наблюдаваше атрактивните кошии.